Здравейте отново на всички в епизод номер 11, в който ще ви покажа как ще сгубя първия комин. Виждате, тук на масата са частите. В този епизод също може би ще забележите, че тук от старите, ако не сте гледали, има вече сгубени части на кораба Титаник, така че изгледайте и старите. А как да участвате, за да спечелите безплатно този кораб, ще има линк отдолу под видеото, така че се възползвайте. Аз го правя специално за всички вас, един от вас наистина ще го спечели. Инвестицията към момента е 216.50 и сега ще ви покажа как го сгубявам и кои са частите. Значи имаме резервуар, е тук, така, подложка, така, решетка, тук е вътрешната част на комина, има обшивка, ето това. Много яко изглежда. Така, ето го и самия комин. Имаме пръстен тук. Ето го. Капак на комина. Така, тук има пружина. Филтър. И вече тук са в тези пликчета, малки са винтовете. Така, започваме с филтъра и тази пружина, която трябва да я вкараме в филтъра. Така, мисля, че така е супер тук в средата. Само да видя, взема пинцета. Пишете ми в коментари, следите ли поредицата, как сглобявам този титаничен кораб. Това е Титаник. И реално погледнато всички знаем за него и самата история. Така че мисля, че на всички ви харесва това, което правя, като мое любимо скъпо хоби. Така. Сега се опитвам да вкарам пружината. Така, ето вече пружината е вкарана в самия филтър. И трябва да преминем към следващата стъпка, която е ето тук. Трябва да вкараме самата пружина с филтъра вече прикрепени заедно. Така. Така, подложката. Ето я, тук ще е нашият генератор за дим. Да бъде поставен реално погледнато. Така, ето, поставям го, виждате. Така. След това трябва да се съвъртят болтове. Така. Отварям
това малко пликче с... Два винта, има и резервен. Естествено, супер яко са го измислили. Така, това си остава в пликчето резервното. И тук затягам за вас. Мислите, дали ще се получи накрая това, което виждате тук на картинката на масата, ще бъде скандален този кораб, всеки ще иска да го притежава, така че записвайте се, докато още имате време и някой не ви е спреварил за самото участие. Знаете, на линка може да разберете повече отдолу под видеото. Докато аз сглобявам и се занимавам с това мое интересно и супер яко хоби. Пишете ми какви хобита вие имате, какво обичате да правите и да се занимавате в свободното си време като мен. Това е 11-ти епизод. Виждате как вече напредвам супер бързо и смело напред. Така, мисля, че сме ги закрепили чудесно и добре. Така, време е да продължим напред. Така, сега това влиза тук, виждате. Ето по филтъра, виждате колко интересно и професионално е измислено и аз го правя за всички вас, които нямате тази възможност, защото все пак това е скъпо хоби, както едни обичат да играят голф, други ходят на лов и някои хора, други като вас, гледат такива като мен от другата страна и естествено оценяват и харесват, коментират, споделят ако това, което наблюдават и гледат, ги забавлява и са доволни. Така. Сега е време за тази част, която мисля, че така трябва да влезем. Добре. Само, че всъщност не е така, а ето така. За да могат да се завъртат малките винчета. Обшивката на самия комин. Ето виждате тук тези малките, как ги затягам и завивам за комина. Ето ги 6-те винчета, виждате, с обшивката на комина, затегнати и завъртени здраво, както трябва, правилно сглобени. Аз продължавам да сглобявам. Вие ми кажете, харесва ли ви 11-ти епизод? Следите ли всички епизоди? Пишете ми в коментари. Кой от всички епизоди до сега най-много ви е харесал? Така.
трябва да го сложим този пръстен. Дали е така или е така. Реално няма никакво значение според мен. Пръстът е еднакъв и от двете страни. Просто трябва да влезе в тези улеи. Така да се каже. Тук имаме дупки, които са ето тук за тази част. Така, вау! Комина е жесток. Нещо скандално. Много добро. Искам да ви покажа, да видите тук, надявам се, дупката. Ето сега ще мина и от тази част на камерата, за да видите тази дупка. Супер! Така. Сега имаме пръстена, това е скупено и трябва да поставим. Виждате коминчето. Така, виждате готовия комин и тук през тази дупка съм прокарал кабелите за генератора на дим. Така, ето виждате тук на самия резервуар поставих и тази решетка. Ето кабелите отдолу за парогенератора. Така. И имаме като крайен резултат. Завърших първия комин на модела Титаник. И в следващите епизоди очаквайте следващите етапи от сглобяването на този комин и останалите, естествено. Така, супер се получи. Така ще го оставя този комин, защото има още 1, 2, 3. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието!